Аз предлагам да гласуваме четиримата за изтриване на канала на Монстъра. Кой е за? Катери се по блока ти. Много професионално. Блок номер... Блок номер, да кажа ли кой? Сигурен съм, че знаеш, така че как си искаш. 357. О, вау, дори не си близо. Шит, а да кажа ли срещу коя сграда е? И до кой мост? Това вече не го казвам. А вече знам, че го знаеш. Така ли? Да кажа ли в кой квартал е, а? Аз мога да кажа всичко. И до кое място за ядене? Бе, мани, бе, стига, бе, фолк, сега да кажа ли? До кое училище? До коя фабрика? Бе, бок, смайте. Абе, бук, бе! Бок, смайте, наметнаха нещо. Exposed. Дадох 29 000 за това! Какво за бога направих току-що? Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще играем криеница. Само че, освен че ние ще се крием и ще гледате как търсим. Защото много от вас искаха да има и тези кадри. Така че днес ще получите и тях. А човекът, който ще търсим е Бай Монстъра. Преди да започнем, разбира се, ако искате още на криеница, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Също така големи благодарности на А1, че подкрепят това видео, а малко по-късно ще си поговорим и за тяхната кампания Интернет за всички. Преди да се насочим към криеницата, нека завъртим колелото на късмета, да видим какво ще ни се падне. Така, раз, два, три, ще има ли кола? По-скоро мистери? Айде! Добре, има шанс за кола от мистерито. Оу, дрехи. Това не беше добре. Както иде, да започваме. Добре, готови ли сте? Не, взем си кола. Мисля, че ти си му сложил. Айде, пускай. Така, 3, 2, 1, старт. Направо влизам, бат. Басо вече не знаят, че съм жена. Не са погледнали. Шудал хекс. А монстъра знае. Това не е той. Нали знаеш, че... Е, тази кола между другото позволена ли е? Каса е като BMW. Защо имаш брат близнак в комет? Не знам. Абе, един въпрос. Кола наречена... Не знаят! Аааа! Тук е първия! Upper Mafion, позволена ли е? Позволена е, да. Но е много OP, направо е спортна. Какво е? Направо е спортна, викам. Ако искаш да е по-балансирано и да е по-забавно, мога да не я вземеш, защото с това не мога да си... Еми аз съм с нея, тя е единствената... Добре. Не спортна кола, която имаше. Значи съм направил добър избор все пак. Василе! Но препоръчително да не е това зад мене, бе! Но е позволено. Аз съм сигурен, че Василе... NPC. Мале, браво, Василе, защо караш бял джип? Оу. Не караш. Не знам. Брат, тук на паркинга, ако знаете какви яки коли има. То на всяка е пълно. Само да попитам, нали не си със спортна, за да сме сигурни да не би... Да бе, не съм със спортна! Добре, питам. Васе, една и също кола ли караме, защо така? И твоята е черничка. Не. What the fuck? Не се притеснявай, в момента се спамват много NPC-та, които избегат бърда от него. Намери го! Намери го! Ах ти мизерник такъв! Абе, NPC-то ми пречи, бе! Виж го какво е нагло! Не, другото NPC! Абе, къде е, бе? Точно зад си не мога! Куцак, идвай, не заглеждали сме, оти ще губеш! Не! Отправиш ли, човек? О, куто, бе! Ау! Учукондрусай го! Назадна! Как ме заклещи... изрода! Еми, Фокс! Може съзаян го ведо това. Ааааа! Не, слушал! Не, слушал! Опа, не се чупи! Ооо, идеално! Къде е този, бе? Найдето го. Кот сто ще не знае къде се намираме. Пред магазина синя бяга към... Фран... Да, към Франкеншут иде. Към Фран... Ми да съм сигурен да не срещаш към Гроу Стрит. Какъв си ти, бе? Останава и някъде зад улички, зад Франкен, зад Франкен на липичка. Не беш на Гроу, бе! Къв Гроу, бе? Глухара с глухара. Ми аз се чух... Влязо е зад тия улиците. Къде? Сигурно вече е тренал към Гроу. А какви улички за кой... Би към Гроу вече. Къде? Брат, знаеш къде е Франклин? Да. А! Един летеше към това. Към... пожарната.
Видях го. Това ти ли беше? Чакай, по това е босър тук що е. Шите до пожарната. До пожарната влезе на паркинга. Слава паркингите в шукур. Аз е... Къде бе? Мизерни, как ме видя накрая точно? В момента къде е? Куца къде е? На влаковите релс. На трамвайните вече. Добре. В тесни... Абе, то се върти. Къде трамвайните, бе, пич? Пожарната върти са в кръг. Да, да, видях, видях. Ох... Къде ме зяпате вие, бе? Към синя му. А, его, бе. Това беше много лошо. Бой, това, бе! А! А това наистина е той, защо изглежда да са жена това? Ей! Ело ми! Чай, трябва да избера правилния пистолет! Той е па! Куцака ме бутна! Куцака ме бутна! Добре, че сте тролчета! Пожарната пътува, пича. Мой си е пътува. Към влаковете отива. Яскам да направя килч. Къде е той? Айде ще му го ставим куцака да го бие топът. На влаковите релс. Ще го спираме за куцата да го трепи. А, видя го, чугун такъв къде ще минаваш, бе. Здравей, тос пък! Да, брат, той си някаква... Назад, да, към Grove Street пътува. На Grove Street пътува. Как стигнахте до Grove Street? Телепортираме се! Бензиностанцията до... Бензиностанцията червената. Не минава зад нея. А, заби се, заби се, заби се! Къде, къде? Аз не... Ааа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 a Аре бе, дори ботове мръсни, бе. Къде? Това не е честно. Ето го, на трамвайните. На трамвайните. Аре бе, се обърна, отива към синия мол. Аз се обърнах. Продължава напред към мотелите. Да, да, виждаме го всички, успокой. Остре помощ, обърнах. Не ме виждате. Къде си, бе? Да, го правих се. Къде е тос? Към Франклин, завих малката уличка. На косъм беше. Отива към пожарна. Тос пък дебеля. Тос пък дебеля, къде? Другия дебелак, а не го оцели. Не го оцели. Продължава напред, на влаковете ще излезе, на къде ли ще забие? Надясно. Не позна. А, но е позна. Така, завикам кров. Така. Оу! Завикам кров. Оу! Оу! Блокада! Не, зад него съм. Добре. Вие опитайте да го заградите. Излиза на трамвайните. Шефи! Шефи! Е, ти го изборя така, че не мога да си нас. Връщаме се! Ужас! Към пожарната кара. Да. Виждам. Къде отиде? А, бе! На трамвайните. Добре. Кара по трамвайните. Синя му. Продължава напред към Франклин. Към пожарната завива. Ох, това... О, бавно караш, бе, Василе, какво правиш? Ами гледам ви! Пак ти слага! Ело ме! Пак ти слага! Куцака да го убие, дръж го за куцака, дръж го за куцака! Ей! Чакай, сега ще го удара! Дай към бензиностанцията да го забием там! А така, ето тука! Ай му! Не бе, какво напри, бе? Колата му е по-смачкана от живота му! А! Ей, ще ти измачкам твоя живот! Ще имаме контейнер! Майка, бъде! Гляда, какво става някой? Куцака ни напри барикада. Влезе зад пожарната, минете отзад. Някакъв ма стреля, бе! Влезе на влаковите, на трамвайните, пардон. А, къде е тука, бе? Чакай, не го видя! Къде е, бе? Къде е? А, да, не гърши пистолет съм! А! А, какво? Аз не знам къде. То се прецака. Брат, чекай, как така не те блъсна, бе? О, бе! Това е Васето! Не, бе, това е монстъра! На трамвайните, на трамвайните! За склата на монстъра! Така, продължава към влаковите. На влаковите, на влаковите. Завиг надясно, значи гров. Давайте към гров. Така. Ей! Така. Ей, сега ще те убия! Айде! Не бе, куцак, ти удари мене! Чей, удрям го, удрям го! Ето го, бам! Мой си е! Е, спука ми гума! Е, ми лошо. Му давате ли да сменям? Що му сте го спукали? Добре. На пожарната е. Мале, той токи отритва.
А къде е? Почам ти хубаво ли, а? Дали ще си измъкна след като ме спипаха тези двамата, ще разберете след като ви разкажа за кампанията на едно. Както ви казах в началото, тя се казва Интернет за всички и вече има втора част. Заедно с нея ще може да научите нещо различно и полезно, като какво е Cloud Gaming, дигитален портфел, как работят търсачките и интернет и други. Разбира се, има и награди. Посещавайки сайта internetforall.bg, който ще бъде долу в описанието, ще имате шанса да спечелите някоя от тези готини награди. А за да се запишете, трябва да решите краткият тест в техният сайт, за който може да ви подготви моят колега Слави в своите образователни видеа, които отново може да намерите в сайтът на кампанията. Освен че ще научите нови полезни неща, ако имате късмет и внимавате в часовете, може да си спечелите някоя от наградите. Пак казвам, линкът е долу в описанието, а сега да видим какво ще се случи в играта. А къде е? Почам ти хубаво ли, а? Ей, сами, ела тука! Ела ми! Да знаеш, точно до пожарната, сега ще кажа на къде... Да, окей, С сивото мъпове. На влаковите. На влаковите. Полиция! И мен ме блокира от майка им тъпа. Къде, къде? Ще излезе към Гроу Стрит отива. Ооо. Така. Зад синия мол минава в уличката. Къде? Пред синия мол в уличката. Давай. Абе, типичен гета мръсни, бихте ли спрели да ме говорите? Аре бе, брат! Добре, още една мотелите. Да, зади ти уличката. Завива зад мотелите. Завива наляво. Излиза пак към бензиностанция. Майко! Така. Тролове такива! Монстра сега ще изкочи от някъде, нали? И с този... Хващам те! Ела ми! Завикам Франк. Не, не. Аз забих. Да, човек. Пази ме, господи, църква! Така, ела ми. Не бе, ела ми. Давай, пацак! Опа, айде! Дай му! Забей го! Айде! А, лак! Мале как лагна тежко! Давай! Пожарната! Така? Брат, как? Върти го, върти го! Ме мандръсвате като съм с джип! Завикам Франклин! Топа е един джип! Оу! Кой преди го ста? Това! Бъгнах! Бъгнах! Мой се, оставите ми го! Добре, оставам ти го! Е, няма, аз дори не ме изчака да сляза! Аз бъгнах! Другия път ще стрелям от колата, само да кажа! Три пъти казах, не мога да сляза! Ми той монстъра го заби, така че да не може. Аз го забих и ми изчакайте го, покът съм го забил. Бих казал шанс. Като искате, почвай. Добре, айде! Раз, два, три! На монстъра спи. И отзад си го нави... Да. Що винаги съм през нощта? Ами, защото си жена. Май искам през деня. Някой го е подминал на куче. Заян ли караш? Няма ти кажа. Цветна ли беше колата? Пурпурна. Монстър е! Какво? Сив, такова. Сив? Ама аз не съм със сива кола. А кой е той пред мене? Сиф е той, той е. Султан, че? Сиф Султан. С такова, кажи го, с Расти. С какво? С Расти. Леле, то дори не си щади колата, то направо почва. Аре де, кой е то бавно развиваш тук до мене? Котьо. Така. Ето, къде се навря? Ей, завива наляво! Къде? Давайте малките улички и отива към това, пожарна. Видях го, завив ляво. Не бе, фокс, мръсен, аз не съм сипал пистолета! Чакай! Аз мисля, че... Паткан! Аз мисля, че монстъра умря. А тупа откъде? Чакай, какво? Някъде го пуца от някъде, не знам откъде. Абе брат, айде! Убий го бе! Стига де! Е, как да не те убия, брат? Аз съм за тебе, съм ти опрял пистолета в главата! Ама аз не знам Фокса как ме вижда, аз няма... Той не беше никъде, че да ме види, че влизам там. Не е вярно. Добре, айде, раз, два, три, монстър е хвани. Да, раз, два, три, ще те пана тебе. То става, аз мисля, че ще става ден, то нощ става.
Аз къде отидох, тук няма кола. Да. Аз съм. Нали разбрахте? Аз също съм в Сутома. Вече не сме с спортни. Да бе, да бе, разбрахме. Верно ли, шефе? Чай само си намеря кола. Да съм сигурен, че някой го видях да се движи много убедително с един султан. Равина. Значи на светофара, значи тръгна напред и зави в дясно. Добре, търсете някъде около влаковите, може би. То понеже само един не бил на паркинга, бе, имаше цяло затръстване, си какво говориш? Айде ме да излезе от колата! На влаковите релси! На влаковите релси! Брат, искали да открадна султан! Опа! И това ще е точно излиза отзад! Пробайните! Ле! Ле! Няма да излиза! Окс, това е спортна, само да те предупредя. Бутото! Да. Ай, аз къде знам? Нищо ние го фарим, май. Ти отгоре. Бате! Еми аз от... Знаш ли го застрана, чакайте, усете! Аз! Влизай, влизай, влизай! Всичко... Целия вътре! Ауе! Напредна! Иса! Иса! Аз дори не те пипам! Добре! О, не. Абе. Малко. Ба това само гляда всеки път като слезе, бе! Ама аре да презаредя. Или умрял? Няо! Баб! И за... Абе, туса! Ле-ле-ле-ле-ле. Ох! Къде сте, бе? А, още тича! Скри се в един гъл! И са Фокса ще го убием. Огъл, ли? Това което е фле... Ето го! Ето го! Качи се! Качи се! Качи се! Не бе, качи се бе! Абе, брат! Качи се, прибере, ще измъкна! Е, умри са! Качи се, Фокс! Качи се, Фокс! Вземи ванчето! Абе, брат, как мое той един се почи дойде тук да е с ванче? Не! Е, ми съжалявам, това въже се за монстъра! Вземи ванчето! Червено ванче се! Аз се пробвам да се кача в ванчето му. Чакай, че то ванчето му е по-добро от моята таратайка. Брат, забих се! Абе, по-добре, сега като настигнеш и ще видиш кое е добро. Давай, давай, гони, гони, гони! Нема, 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 гони. Ма къде бе? Его, Фокс е зад него. Къде? На влаковите! Трамвай. Оба! Отиде към влак. Къде да мина, бе? Полицията, какво прави, бе? Защо? Не ме гони, какво прави? Чакай! Чакай! Не, искам да се чува! Няма никой на влаковите, бе! Абе, на влаковите, бе! Не! Остави жената! Що не бъдеш честен и не вземеш и ти ванче, бе! Аз съм с ванче! Да, бе, ама за фасил говоря! Живиш го кафе жалък! Ванче! Къде е? Къде е? Във водата, във влака, да гърми! Да гърми! Аз нямам предница! Добре, в зоната ще се говори, мать! Няма да влизам обратно, тука ще гонам. Тука ще гониш, ти ще... Глед как се друска това, брат. Ааа! Моля ли, Василий, канал е. Абе, той така ще отиде директно към това, към езерото. Давайте! Той път не води към езерото, май. Добре, аз се чешто от вълната, ме се опитам. Като сте нагоре. А, тя да е спълна. Монстър ли се качи нагоре? Да, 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 да се върна, защото тук е задънено малко. Ело ми! Не. Чакай, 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 закръщи го. Ма той е затърнено тука, бе, пусти ме да се върна, бе. Чакай, чакай, да се кача, да се кача. Да се кача. Да, да, да. Не, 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 моля се. Опа. Опа. Ба, сериозно няма път тук да се. Ето има път, кьоравец. Ей, кьоравец, малък. Видях го, ама не мога го изкачи ванчето, виж го по е стръмно, бе. Да, добре, той е ване по-бърз от моите, кола не мога го изкачи. Ич, ти наистина си мислиш, че наистина ване е бърз. Бърз е, защото отзимам кърбуст, бе. Във водата. То става вода, ако вляза, какво ще ми стане? Нищо. Е, зависи. Аз съм много бавен, бе. Имам план. О, дали ще стане? Не, не стана! Питах се да прескоча сградите, брат. Заклещи го! Ох, ох! Много ме заклещи. Аз съм със задно предаване! Айде, едно пак! Айде във водата, вкарайте го водата! А тази вода е плитко коце, нали знаеш? Ка? Тогава замерявате да се върнем в зоната. Искам да се кача в колата ти, друго не искам. Искаш в моята кола да се качиш. Е, така! Добре, къде си ще те кача? Ето, до тебе съм! Това не ми хареса. Къде си, бе? Кой си ти? Ето, аз съм черната кола. Качай се, пълно, че ще ме фанат тя. Чакай, чакай! Качай се!
Мръдни на пръде! Не мога изкачи! Качвай се! Аре, качвай се, че ще ме разпреш! Давай, давай! Не, не! Давай, давай! Тръгна! Ма сами спука голите се! Не, влезе в водата, влезе в водата! Ма те пак ще спука и да вляза. А, ето го! Няма, няма! Ghost Rider! Давай, давай, давай! Ама тия ченгетта сам тях не мога да се върна. Аз ще махна полицията, аз ще махна полицията. А те и мен ме гонят, две звезди. Що не си викне? Еми, давай, аз ще я махна. В една кола сме. А, да, от Overo така работеше. Мали от колко време не са ме гонили? Е, не, две минути трябва ще чакам. А, така. Давай! Еко тоа са! Не, мене бе! Ей! Оце, мах, ти си полицията. Не мога. Кой има идея? Нямам листър. На китарата! Владко жабата! Фокса, о не, Фокс не! А! Ей, Арабин! Ей! Крипър малък! Майко! Колата ми не знам как не гръмна! Човек! Точно под гумата ми! Майко мила! Давай! Бей! Бягам, бягам! Ще настигна звана! Фокс, спри, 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 спри! Какво ме брат? Сериозно съм! Олеле! Аз съм звана, какво ме гърмиш? Смене кола! С кво е? Фокс! Стига бе брат! Не му гърми бе, го пърш! Дори не му гърма с камиона обаче! Абе, бе, сега е камион с бомбички! Охо! Охо! А, това не мога за вие тъпя в усерейт. На къде е? А, Блаковите са още, държа ги, държа ги! Абе, може и да също да е както когато ние го правим това да не мога да те държа. На края на Блаковите. Ай, не се ма гърмя, бе, пич! Фокс, не са с гърменето, човек, стига. Няма гърмя, бе, бе, гърмиво. Прекали, без гърмене. Добре, добре. Да, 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 да. О, много сърен, мисля, че те няма да спрат с гърменето, обаче. Не, остава. 30 секунди. О, Фокс се гърми от 5, майка си. Ей! Не ги взривих! Пу, бе, как не ви гръмнах, бе! Падна ми осветление и всичко! Е там, да е! Как не гръмнаха, бе? Къде са, бе? Приключиха! Оцеляха! Къде са да ги гръмна? Фокс, смятаме се и умираме заедно. Ехе! Оти бомбичка да се изриви във въздуха. Тия ще се самоубиват, жени! Чакай! Стой! Давай! Тука в паркинга са! Фак, пусна ми синемати камера и стана грозно! Самоубиха се, да. На... на паркинга. Беше най-хаотичната деница някога. Това не беше крилица, това беше... А, беше просто бомбардировка. Това беше... Това бяха няколко поредни атентат. А, добре. Първият път монстъра го пръснахме адски бързо. Вторият път обаче Фокса, нашият терорист, му помогна. И то наистина много с тези бомбички. Като не знам как няколко пъти оцеляха от моите, но това е друг въпрос. Имаше напрежение, имаше и забавление. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до скоро!